Сериозно е да бъдеш директор на едно от най-големите училища на Балканския полуостров или може би най-голямото все още. 15 000 квадратни метра разгъната площ и 25 декара е прилежащата част на дворовете му и спортните площадки. Още по-голямо предизвикателство е когато работиш с деца от 5 до 19 годишна възраст и са в 4 различни етапа, всеки със своите емоции, всеки със своите нужди. Да управляваш един екип от 120-30 човека също е нещо, което е не само предизвикателство, но и огромна отговорност, но за мен е чест, че мога да се грижа за толкова много хора на територията на нашето училище. Най-новите и съвременни възможности, които предлага училището ни, може би са в посока природни науки. Знаете, че от 3 години вече имаме добре работещ STEM център, който е не само една физическа среда и няколко кабинети, а и цяла програма, която учителите и нашите ученици следват, за това те да бъдат по-добре подготвени, да бъдат мотивирани, да имат повече умения, за това да бъдат конкурентни след като завършат. Специализираните паралелки основно касаят тези ученици, които са след 7-ми клас, т.е. в гимназиален етап. И тук ние залагаме на модерната и търсена профилирана паралелка от софтуерни и хардуерни науки, както и една, която е професионална, свързана с облика на града ни, с нуждите и с смисъл на това ние да бъдем курортен град, а именно паралелка със специалност извършване на термални процедури, която ще се грижи за здравето не само на жителите на Банкя, а и на гостите, които идват и посещават красивия ни град. Бъдещето на училището за мен е свързано с много усмивки на децата и родителите, които са в училището ни, с много положителни емоции и с едни добри резултати, които в годините вече се доказва, че можем да постигаме с общи усилия, с екипен труд, с много положителни емоции и с мотивация от всички страни. От страна на учителите, на родителите и на общите ни деца.